Почвам да пускам. Така, вижда се апликацията. Показвам ти серия номер. Вижда се добре, не? Да. Добре. Така. Ето ти. Ето тук долу. Готово. Добре. Сега слагаме батерията. Един. Добре. Така. След като покажахме серийните номера, така, брой тонка, should display, сериен номер of your aircraft and gimbal, making sure that both numbers are clearly visible. For example, за 4 само серийен номер на aircraft, ние нямаме gimbal. Така, turn on the remote control and the battery. Ето, отвърваме ги. Enter DJI Go up, enter display, добре, Go up, calibrate compass, така, снимаш тук и долу тук. Айде бе. Взема се трончо. Почваме да калибрираме. Първо искаше. След това ще Дай го така. листа. Да го дръж листите. Така. Пак една часовник. Не беше ли по-часовник? Не искат добра. Калибрирам. Следваща стъпка каква е? Какво пише? Format SD card using the DJI Go app. Make sure it is идваме тук. Така. Тук да стане тази страна. След това Check the IMU. IMU. Отиваме как се чака IMU. Така, не е от тук. IMU-то може би от тук. Select. Къде се чака IMU-то? HD. Къде беше в филмчето? Не се върне филмчето. Ето ти IMU-то. Е, тук е. IMU-то, ама аз не го виждам. Къде го чека? Може би дали го има? Имам. Да, го черно. Може и това има предвид. Просто дали е активно. Добре, да, нататък. Demonstrate gimbal pitch movement and rotation, moving it up down, left and right. Using hand or simply tilt up and down. Трябва да опредем нещо. Виж? Ето го гимбъл. Почвам отдолу. Не, долу гледай това. Ето това е гимбъл. Виж? Да. Ляво и дясно. Чакай се. Само да снимам.
това? Use the combination stick command to power the motors. Какво? Трябва да запалиш. Аха, да. Двата навътре ли бях? Да. Не, нагоре бях. Навънка. Ще не палиш ли? Не, чакай малко. Не. Трябва лукната. Не бе, навътре и нагоре беше. А батерията пусна? Да, те светят. Да. Навътре само пробвай. Ти местиш камерата за това. Добре, как смееш? Гимбъл, как беше? Това е пауза. Така. Как смениш това? Имаше някакъв друг отдолу? Аха, имаше C1 и C2, какво правих? А те... Чакай да го вземем, да снимаме как се мъгнатова. Да. Здравей. Айде. Ама, изгаси го и дай пак. Да, айде. Чакай. Сега, след това... However, the aircraft is in a place at an altitude of around 1.2 meters. Така, значи use the combination stick cover to power the motor. Hover the gear place and place altitude around 1 meter distance to transform the inspire. Добре. Move the inspire up, down, forward, backward. И да го завъртиш навсякъде. Ама дай ти трябва да си във видеото, май ти. На метър и половина. И точно 6 метра. На метър и половина. Ето. Метър и 2. И така. И трябва да са на метър и 20. Ето, това го видиш. Да, ето на метър и 2. Ето. Добре. То ще почне да коси още малко тук. Добре, правобързувах. Вай. Един толкова на те. Следващото какво е? Use the remote controller to record several seconds of video and use the playback button to check the recording. Което какво? Искат да снимаме видео. Use the remote control to record several seconds of video. Не, трябва up and down, това трябва да се мога. Не го местихме? Не, го това. Тук дай това. Значи даваме нагоре. Надолу. Нагоре. Надолу. Ето имаш ясно. Наляво. Снимаш? Фани списка, момец. Не, аз съм забравя. Така, списка. Така, сега трябва да ти го завърта. Да. Един пълен кръг и един пълен кръг на другата страна. Ето. Нали го виждаш как се Да, така. да. Сега.
Сега искат. Тоест да снимаме. Да. И да чекнем видеото. Ама не от апликацията ли иска? Не е описано. Use the remote controller to record several seconds of video. Така и не е писано. Гледай тук да видиш. Така. И нас, може би. А сега да видим. Искат remote controller, май за камерата. Да, за ремонт контрол. Бе. Так. Так снимам. Така. И как виждаме видеото? Дигнеш може би камерата към къщата да се види, че снима. Те едно след две не беше ли? Ето. Ето, ще го завъртим на тема. Няма пипа, ако обичаш. Сега ще стане. Добре. Не, сега записваш. Да, записваме. Да, сега спирам. Така, сега тук от дистанционното правя, записвам. И пак. Я дай от дистанционното. Ето от дистанционното. Да. Искат само от ремонт контролера, не от апликацията. Окей, ето. Ето, пак. Само дай какво. Така. Сега ако искаш... Да направим ново видео малко по-дълго. Добре, окей. От ремонт контролера. Ето от ремонт контролера. Готово. Да. Готово. Да. Следващата стъпка каква е? Forward the aircraft at a high altitude на 20 метра. Да го вдигнем. Добре. Червеното отпред, така ли? Да. Червеното, виж там е камера. Да. И сега дигаш нагоре. Тук вече може би да снимам. Не, тук трябва да снимаш. 30, не, това е хай 40. Чакай това. 37, 37, 33. Го издигнах. 20. Добре, ето го на 20 метра седи. Така, след това carry out a distant and altitude test, make how to shot DJI GoPro in shot, така, in open space, distant 200 и altitude 120 метра. Добре. Ключ. Гледай тук е важно. Хубаво. Така. Дигаме. Дигай го на altitude 120. Тук, долу гледай. Това е най-важно. Защото това... Аз пичата прелива. Колко дигнахме още? Още. Вижда ли си? Ти гледай долу. И после не мога... Така. Ай сега направя. Дистанс 200. Да, 200 метра някъде. Аз си го гледам. Така. И добре. И искат клипче на изтъка. Какво клипче? Clearly shot не. Test the aircraft landing gear by lowering it until the landing gear. Нямам такова. Ти гледай тук гледай. Добре? Го прибирам. Завърти го наляво надясно да се види камерата, че работи клирно. Ето. Всичко. Мога да си дойме Home, тук е го. Така.
Return to home. Чакай, че ние не знаем къде е home, па че къде е той в момента, виж ли? Аха, ево. Така, я си го дадем на... Да му дам cancel, защото не знам какъв point къса. Няма иде. Да, обанки 2. При Иван. На къде са това направи? Ама дай ето от локейшъна муцунката е към нас. Ние сме май на локейшъна. Оп, ето. Ето не виж. Ей тука. Е това триъгълник. Те посочи нас. И тогава го давай. Къде е това? Аха. Триъгълника посочи. Да. Тук, оп, е така. Сега давай назад. Назад или напред? Ето е към нас. Да. Спъкни го малко, ако искаш долу да го виждаме по място. Не сме далеч още. Ориентирай се по дистанс, тъй като идва... Нека дистанта няма, само защо не слиза. Слиза. Да паркираш не трябва да само. Place the aircraft landing gear by lowering. Дай го ето тук там по-вижда това. Как се спира, бе? Power off the aircraft battery. Как? Като аз ще го лемна, ама чакай, знаеш как ще го лемна? Той се лемна се научи. И да, то Не знам пише как skip this step if using Phantom 3 и 4. Айде, са тук. На батериите, да. Защото той си лендва сам и затова. Чакай. Какво? Спирам. Да. Готов си. Дистанционното. Филмчето. Спря ли го филмчето? Не, дистанционното не го изключвам. Ето е. Защото пише за дистанционното той. Това ли? Посади ги пак много го пускаш. До крайно, че си наш. Айде.